Вашия дом. Може ли? Да, разбира се. Да, братя, плачат. Винаги за теб, специално, за директно. Двама братя плачат и майка си търсят, молят се за вяра и надежда. Двама братя плачат в дождите черни, искат мама пак да ги прегърне. Господи, нали за всички си добър? Чуваш ли песента от мъка и тъга, с болката, с обеща? Господи, ти нали за всички си един? Виждаш ли сълзите на две сами души и горчиви сълзи? Двама братя плачат в нощите черни, искат мама пак да ги прегърне. Двама братя плачат, покой не намира, спомени при мама ги отвежда. Господи, ти нали за всички си добър? Виждаш ли песента от мъка и така, с болката, с обеща? Господи, ти нали за всички си един? Виждаш ли сълзите на две сами души и горчиви сълзи? О, Господи!